Vede, vede mi Firenze. Едно пиринско. Да, ако може. Може и една цигара също. Не знам какво да направя. Това, което ти искаш, което ти дойде. Какво значение има? Вече всеки ще ден влезеш така в часа. Всеки ден е толкова едно и също, че някакси нереално ми се струва. Някакъв филм. Не може така. Не знам. Имаш йога. Не знам дали ще мога Нора. Винаги аз правя първите крачки и винаги всичко се прецаква. Това го правиш за последен път. Не може да е за последен път, ако той ми откаже, нали знаеш, Ако ти откаже, значи пълния кретента пак. Знам, че е някаква вълнуваща, ама... Що да е кретен? Може да си притесни. Кретен е. А може би е прекалено готин. Не е вярно. Привет, малко. Правиш го, по каквото стане. Не знам. Според мен, всъщност, като човек, той не заслужава точно това, защото е тапак, но... Защо да е тапак? Просто, както казва майка ти, че му се сложа. Виж, не е тапак, не се изразих правилно. Готи не знаеш, че го харесвам. Обаче, може би не е толкова готин, колкото си ти в момента. Ще стане ли глупост? Ами, така е. Но не е лошо да го направиш, де. Харесва ли ти кожата ми? Моля да те цънка, моля. Сега ми? Точно сега. Коя буза? Дясната. Сигурно искаш, че аз И си искам да ме цънкаш, да. Това сме си угорили. Еми дай сега, дано те огрете. Имаш ли молитва? Не, сигурно се. Също ако имаш молитва, трябва да е лошо. Молим за очи. За очи. Нещо дезодорант, че мислиш, че ще го убият с... Сега ли точно ще ходиш? Не. Дезодорант. Аз съм до тебе, знаеш. Дори да стане най-голямата претърпение. Ти въобще мислиш ли за това, което се случва? Защото всъщност въобще не чувстваш какво ще се случи. Не мога да го чувствам някаква еуфория. Обаче всъщност въобще не можеш да си представиш какво Не. ще се случи. Точно това чувствам и аз. Чувствам, че ще е хубаво обаче. Наистина.
Да, довърши си. Представи си, бременна жена, баланс. Големия си корем, как се облегна на плажа. Легнала и това. Не малко странно изгледа всичко, наистина. Що се прави, какво ще я да кажа? Само, че доста неприятна ситуация, наистина. Сигурно всичко изглежда много силно. Сега какво стана? Спокойно, човек. Кажи. Добре, живота толкова кратък. Ами искам да ти кажа, че всъщност много те харесвам и това е, което искам да ти кажа, че наистина забравих постоянно. Добре, не си спомням, какво ще ти кажа. Това е. Смело. Добре. Не си слушай. Добре. Добре. Ура! Видим сега. Добре. Спокойно, Лоре. Спокойно. Диши дълбоко. Злати да се конокръвна. Ето да пина вече. Ти ще престанеш ли? Това е най-якото нещо с него. Нищо, че той е дечко. Знаеш ли какво ще стане? Цяло следващата година ще ме се даде в мен, ще ме се домати. Смешно е, какво да